хапеш те. Жори. Цунка я, мамо. Цунка я, не я хапи. Ние седиме двете вътре заедно, така че няма проблем. Той издържа много кила. И сега даже малко понеже е поспаднал и затова е по-мек. Аз го бех поиздула да го преместим от хола тука. Гликостта. Скачаш ли, мамо? Скок. Тя си знае, Тя само тя е там. влиза. Това ли е играта? Скок. Тук фаща ток. Да, фаща тоба тут. Айде си играйте там. Да, като и кажа, дай целувка и тя го тъпне целувка прави. Викам хапет. Така ли, Злата? Жори, какво да бе? Дум. Иначе тук има едни пак надуваеми, ето тук където се слагат, за да влизат само от тук. Тя обаче ще пита как ги мак, защото те са едни такива. И аз съм ги прибрала. Искаш ли да излезеш тук през дупката? Ело тук, мамо. Ела. Айде те да излизаш. Можеш да минеш оттам, можеш. Можеш. Ела, Божана. Леко, Жоро ще падне. Жорко! Оттам ще тупнеш, тук. Оттам се прави пум. Ела тук при мама. Какво сега? А? Чакай, не го мести така, стига. Тя го мести целият път тук, моля ти се. Как? Жори! Това ли ще го носиш? Къде ще го носиш? Ходим някъде. Къде понесе тази кутия, бе, мамо? Трябва да се носи, не? Да. Скок. Хубаво ли? Ще влизаш ли си вътре? Айде! Бум! Добре ли сте? Добре. Само, че трябва да си купиш и за 20 лева помпа. Айде, скок! Идва. Не, Жоро, ще паднеш от тук. От тук не се излиза. Да. Ей, сега ще ви бавя. Ей, сега. Леле. Хубаво ли? Хубаво. Ще излизаме ли от тук? Не. А? Правим така. Ще излизаме ли от тук? Да. Айде ние да тичаме. Кой се наелектризира така? Да? Антени ли имате ви?